düşündürüyor. Anında içi gidiyor. Adatı salınıyor. Bile bile kafa tutuyor.
Blesava, blesava si mala.
im plakala, blesava, što mi nisi dala, pogrešnog si izabrala. Blesava si mala, u kog si se to zaljubila? Blesava, što mi nisi dala, ne znaš šta si sve izgubila. Blesava, blesava si mala, u kog si se to zaljubila? Blesava, što mi nisi dala, ne znaš šta si sve izgubila. Blesava si mala. Bog i mene pogledat će, baš ću ti.
Jelke. Thank you.
Yatırmaya bakın. Yatırmaya bakın. Ne yazanız olsun Thank you.
artık dönmesen bile beklerim seni canım. Of of özledim. Onları orada yıkar. Yıkar seni çok küçükler. Kayma tamam oğlum. Yapıştırma şeyi var mı? Yürü. Oğlum ne adam işte bu? Yapıştırma. Ne var işte o Gülko? Gülüyor. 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 Ne, mi? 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 Ne, mi?
kalmış. Ama çok sıcak da daniye. Hani sıcak oldu. Ne bu toplu stajı? Bire koyun. Tamam. Bire ama. Hayır, hiç çok zor değil. Lan güzel idi. Zamanlar. Bu sana bak, kapriçeska işte. Bulka da be. Zajma pravi pred vrtom. Ne znam. Kako ložiš ti? Hau, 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 hau. Otko, zimam le. Haydi hoş geldin. Haydi. Ne yaptın kapıyı? İş olacak mı, bir olmayacak? Bıktım beklemez. Restoranda geçe kaldık restoranda. Yiyecekler soğudu. Haydi sen tepkisi. Haydi kızım. Bu da prikar ne? Yakalı. Müzikata, haydi müzikata. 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 Але ти тук е най-важното. Нали знаеш, че аз съм каката? Сега си помисли на каката, какво ще направиш и какво ще кажеш. Да обещаеш. И много неща трябва. Мога да обещам на каката, че винаги съм за откърва и за бъдеще. Kaç kapı var burada? Ben geldim bir kapı var. Kaç kapı? Onlar kapı yaptı ha yeniden. Tamam, ne görüyor ya? Sotem. А вас като вас не може да се. Стой, добре да я обаче, за да ти я дам, поне трябва малко да помогна сега. Еми... Смажим нещо. Смажим нещо. Казвай. Има, да. Има и това. Ей, чок обещава ябва. Целия покрив. И гола биша да ме. Етеро. Нища гола би. Етеро. Нища гола би вече, той. Покрива ми праща, или? Ай, оправя го. Тей. Дори ще измажа капаците. Айде. Айде, капа, кола ги аз сра. Алчо. Ари, баня. Зузо, давам то за един покрив, Зузо. Айде. Покрив, чок. Много скъп покрива. Дима, ще знаеш, бе, да ги спуя. Sen bağır mesaj olma. Müzika azan şişirsin ha. Azan müzika şöyle. Şişirsin müzika. En soru geldi gelin yanlar. Atın kendi Kerim. Bravo. Bravo. Yapısı da sadva. Aldı. Haydi Suze, çizdik mi? Kimdir şeyler? Ne müzik yapacak? Алетин, Зузе с една обувка. Не, трябва да се вижда. Трябва да намериш другата обувка сега. Зузе е доста. Туплика, йопно туплика. Туплики. А би вземаш че гляда вас. Че обувката и голяма да знае. Не ви ли? Але ти сега да търси обувката малко. Тук е минимал, а дурно. Але ти там е студено. Але една раз съм. Там е студено. Я бика, ще ги чем се жак, ма? Бира се жак. Как го це? Ара. Пак и леве маша, а къде? Се жак, ма сок? Сок. Сок. Не, баксана, баксан за тук. Ома си дикян, да я ми рапчо, дикян. Туплики, туплики. Ара, гранда, харчтур ортала, ара. Не, виндет, че че гляд туплика. Ама това няма да изтяните супер на Майя. Е, осъм.
Сега нямам българи. Служи малко тук отпред. Бърда. Още малко служи. Слагай, слагай. Кръклан ти тая. Кръклан ти слагай, слагай. То сега е тъй. А? И аз сега слагай. Е, ще не да ги ели. Ки ми няма вали, бе. Оф, катлър ме. Не, чу, дай ми катлърки. Я виж на бедата да ни убива от дам. Салам. А сега сора, кой е Зузана пира? Топлика ми дай, е, паралър не ре, кой емше, не? Зебло ям, не ре? Ти стана, ма? Да, ви? Не чок? Верна, не ре, верна. А? Не каш? А, че се не? Не ре, мога. Паралър не ре. Невин, Олдо, невин! А? А, обективе, Олдо, свикърва ли си? Да. Днеска свикърва. Днеска свикърва, кубанеска. Вечер ще върви, ще върви и ще им върви по подарна младите. На моята сладна сняг, къде ще вървише, слънце нямаш. После ми се върви щастие. Бане, аз вече върши. Сайс, за коли вършите? Сайс, за коли. Сайс, за коли. Дай да какате да горя. Мамо, сърдиш и мишката. Мишката. Батника да с аромачки джанда на лома за кону, това каш капу аранчика. Не, капу аранчика. Джанда, мама, мама. А, капу да, му капу да, му капу да. Ама ти шанда, това не ищам. А, доктор да. Дели къде аз къде да си му капу да си, джанда? Бурдана. А. Граждански ще пипише? Не. Айде поизгледам навърх малко. Ето аз ще кажам се. Ти ще изнасиш това, бе?
pentru cineva. Yeah.
Hadi şöyle. Al çubar bir kere iyi. Payesini. Nasıl? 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 Благослови.
не гледай, че над мобили двори три се мъгли вият, три се мъгли вият и три дъжда падат. А на теб, моми, на мале, никой ли не ти е казал да не гледаш мама толкова хубава, да не градиш нови градини, да не сееш цвете всякакво, че дойдоха сватове, мале, цветето ти обраха, цветето ти обраха и мамата ти взеха. А ти, мале, прощавай, прощавай и не забравяй цветето да ми поливаш. Сутре рано с розна русица нападне с бистра водица, а вечер, мале, поливай ми го със сълзи. А над Монкови двори две слънца греят и две луни светят. А ти, Монкова, мале, излез, излез, виж какво добро иде, добро иде, тръж по-добро ти води. Месец иде, виница си води, гълъб иде, гълъбица си води. Си ти иде, мале, снаха ти довежда, за него е булка за смяна, а за тебе, мале, първа отмяна. Откакто си се родила, една ти майка с опич чакаш, дом да й отвориш, внуци да ти народи, с кръщенки и сватби да те дари. Уважаеми сватбари, сватбата е с весели сватбари, капе мед от бялата погача и от нея сватовете стари, най-напред отшупват на свирача. Но поредо майка стара подслажда син и снага си млада, да са споени като тази погача, завести си румашия да не ги закача. Уважаеми гости, с много сълзи от радост, свекървата е замесила пита, с която захранва младото семейство с залък, хляб и мед. А нейното послание е само сладки думи да чуват устата на младоженците. А майката на Булката ще поднесе своето послание с залък, хляб и сол. И нека младоженците не забравят, че не са по-големи от хляба и няма да са вечни като слуга. И след като младите получиха по зала хляб от майчина ръка, то бащина, те ще получат по глътка вино, събрало в себе си силата и топлината на българската земя. А сега, скъпи младоженци, погледнете се в очите, чупнете чаша за наздравица, разтосайте ръце и изпийте чашите до дъно. Моля, без да се обръщате назад, навете чашите празрано. Децата казва просвети и сега в нетърпение всички тук очакваме да станем свидетели на вашата първа семейна целувка. Горчиво! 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 И сега нека видим нашият красив младоженец ще отведе още по-красивата си невеста до мястото и на празничната трапеза. Знаете, че ние много обичаме кумовете и за да не пострадат по платното, къде
на чашите, моите асистентки ще помогнат на кумовете да стигнат безпрепятствено до официалната маса. И нека видим това как ще се случи сега! Айде, момичке! Заповядай! Thank you.
Thank you.
Thank you.